доведе се петилов на врата. Вратаре, готов ли си? Ако искате, сменете, ако има по-добра топ. Това е най-добрата. Чия топ? Вашия първо, след това ще обърнем. Вратаре, готов ли си? Играй. Добре, добре.
Bravo, bravo, bravo. Bravo!
Pogledajmo više. Reci se, centar gore ostaje. Neko kao treba. Reci koji su ovi. Ajde, zdravo, ajde. Pošto je nazad, 20 kore novo. Pašo! Някъде малко по-бързо се движи толкова, подайте няколко пъти от заре, не бъдете напред и изнася. Не губа. Ба, разберете се там или ти отзад или някой от други. Ръце не бави времето! Дайте другата топка, топка. На по-времето ще свалим. Вратаря, играй с тази топка, топка на по-времето. Това е тази топка. Е, тая има врата. Играй! Влез вътре и игра с глава, бе! Да, е ли корнер? Пустава!
Движете, движете. Затвори, душанка. Янка, айде звалката завърти. Звалката се завърти. Добави. Те че спаявай. Том се разпоява. Ти сте после. Там балерината на 4 пъти се ходи. Аз за 3 пъти съм сказал. Разбрали сме се, Душанов минава отзаде. Ще ги корми. Аре, скъпете малко. Стрити, стрити, пази. Чак. 4 минути до края на първото полувреме.
Bravo, Fuller! Via! Idva! Odzad može se, odzad! Още! Рух, рух! Гледай румбата, ей! Айде, Валински, Вало! Браво, Франс! Саме! Ти си като новия рък. Готов ли? Да. Готов ли, братале? Да. Играй.
Thank you.
Ти играй. Наша, наша. Ти ще Саша и Дел. Грубни пак. Два. Браво. Браво. Пак, пак. Да, но бързо бойно. Браво, ти. Айде, върни, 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 върни! Браво, Боба! Айде, терима сте, айде! Терима! Връщай, връщай, тяло, връщай! Бързо назад, еди, ей! Нищо! Браво, Тасе! Ей, това е преломи, от мен, ей! Добре ли си? Thank you.
Bravo, Fuller. Добре, добре, браво, Фуллер. Айде всеки да потича малко, айде! Айде, айде, още една минута напън, айде! Филипе! Е!
Ема защо ги правиш тия? Еме! Ясо! Айде, тройна смяна! Еми, който не е излизал, скоро. Айде, играйте тази така, айде! Айде! А, трима! Стига бе! Поминава! Ако бъдем да си направим играта, да се научим. Да, ако играем така, не мога да бъдем. Връщайте! Маранява! Взимай! Всеки до човек, хайде! Дай, Петю, дай! Хайде пак до хора, той! Тръгнава, Стасио! Цецко! Трещи го, Любов! Чисто румба! Взимай! Искай там, Тони! Гледай са кой си може, айде! Веднага! Айде, тръгай! Нещо, браво! Айде!
Thank you.